вероятно Брендан Роджерс ще вземе мерки на полувремето. Неизбежно е да го направи. Шини Ямада влезе на мястото на Джони Кени на върха на атаката. И другото японско попълнение е в игра. Хубаво подаване. Има ли засада? Да. Да. Шин Ямада се намира в нередовна позиция. Стори ми се, че е така и в реално време. Няма съмнение наистина. Иначе хубаво подаване Марко Тилио, но с една крачка избърза японецът. Пада в наказателното поле, но по-скоро загуби да равновесие. Бих казал, че не мисля, че имаше по някакъв начин нарушение срещу него. Камерън Картер Викърс. Шини Ямада сега пробива. Ще има ли втори гол пък за Селтик? Джеймс Форест! Още веднъж топката е блокирана пред гол линията. Този път пред гол линията на Лакли. Ямада ще се възползва ли от тази грешка? Блокиран беше. И ще бъде ли то достатъчно, за да определи победителя? Или ще преминем към следващата стъпка? Няма да има добавено време. И ето я последната дуспа. Шин Ямада в мрежата. И това е победа за Селтик. 5-3 при дуспите. Шин Ямада бележи последния удар от бялата точка. Селтик завършва на трето място в Комо Къп след 1-1 в редовното време срещу Алахлия и победа при дуспите с 5-3.